Какво става за мета? Съм за мен Боз, тук с мен е Алекс ProBG. И днес ще гледаме смешни клипове. по-скоро ще ги търсим. Да. Или едно и също. Ще гледаме продавам москвич. Да, продавам москвич. Това е така. Мачин да го пуска, става ли? Аз го пуснах вече. Ще спръки коло като ми зареди интернета. И хора, върнахме се. След това е клипа. Тя го пусна. Продавам москвича леко от бързи яростни серия. Много добър автомобил с предно-задно изстръжна предаване 4x8 покачна диференциала. Стереоинжекция с газ, маси, оцет. Летни джанти плюс зимни джанти плюс пролетни джанти подарък. Цената е без кормилото и двигателя с тях цената 18 000 лева. М-броня, М-огледала, спортно качване, ловато. Бордови компютър Toshiba с 2 ГГц RAM, човек. Газовата бутилка на мястото на предната лява кола. Спортната пицерия. Колата по принцип е 200 коня, но съм сложил дискета за терминатор на бордовия компютър и сега е 390 коня, да не брои спортния филтър от кафе машина и дезит! Олекотени валове, олекотени спирачни дискове, олекотени радиатор, резервуари, спортни плафони, човек! Много запазен за годините си автомобил с леки забележки по кодовата част, боята, двигателя, окачване, светлините, спирачна система, запалването, купето и други. Колата е перфектна за дрифт, трак, орание, тесане, асфалтиране, трамбоване, сиени и да паше урта по улицата, човек. Може партер за Aerian 3GS или инкубатор с доплащане от ваша страна. Моля, само за сериозни обаждания. Телефон и на И моля хора, ако пече много хубаво. Дай отдяло на цепина, бе. Не, Дай, ще ставим на цепени батки. пласна цепина и гледаш това ми ще смешно. Аре да зареди. И дай на цепина. Спирам клипа докато не зареди. И върнах се. Не успях да намеря този клип. Но ми напишите в коментарите на коя игра да играя. Една от трите. По-скоро 4-те. И това беше, надявам се ви е харесало, което така, мнете да коментирате и довеждане.